introvertido com Alex e Nicole, neste soprano percurso, está e se nos vemos canal, e se nos vemos na cadeira, na cadeira, na cadeira, na cadeira, na И съжалявам, че не правих от една седмица клипове, защото... И аз много време не правих. Все пак имаме си други работи и не можем с много. И сега... Сега ще скачам на мазето. Аз не скачам, защото на мазето. Аз ще радвам. Ето там ще скача. Алекс! Какво бе? Мало ли качвам? Аз скачам. Аз го правя с една ръка. Що да видиш в къщата ли не? Ауч! Това заболя. Ох! Дръж ми телефона, че и не ти ме